Има няколко начина, по които можете да платите курса си. Те са: плащане в брой в офиса на образователен център Нови Хоризонти. Намираме се на булевард Прага 36, етаж 2. С превод в сметката ни в UniCredit Pullbank. Плащане чрез PayPal. За да научите повече за този начин на плащане, моля, разгледайте презентацията «Плащане чрез PayPal». Плащане чрез кредитна карта. За да научите повече за този начин на плащане, моля, разгледайте презентацията «Плащане чрез кредитна карта».